Състезанието на различните премина в Сливен при висок ентусиазъм и повечето от участниците преминаха трасето и завършиха кроса. Състезанието бе организирано от туристическо дружество Стоте войводи. Сливен е втория град България, който се регистрира за участие в световното бягане Wings for Life, крила за живот. Днес тук при нас присъстват доста хора и най-вече хора, които са специални потребности, за което благодарим на техните организатори и се надявам, че всяка следваща година това мероприятие ще се разраства и повече хора ще бъдат запознати с него. Помагаха Сдружение Блян за романтика, цветя и космос, Клуб за социална интеграция на пълнолетни и Дневен център за пълнолетни лица с увреждания. Това е важно за здравето, не само на нас здравите хора, но на хората с увреждания. А нашите младежи, те имат тренинг, те участват в спортни мероприятия, тренировки в зала Сливен по баскетбол, по лека атлетика. С участниците бяга и заместник-кметът на Сливен Пепа Челикова и други доброволци. Подкрепа им оказаха и заместник-областния управител Димитринка Петкова и народният представител Петър Петров. Благодарение на нас се заговори първо плахо, после по-сериозно във връзка с телковите, за това, защото те са наистина едно средство за получаване на неправилна държавна помощ от здрави хора, а от друга страна болните не се обгрижат както трябва. Смятам, че нашето общество трябва повече да се грижи за родителите, за семействата на децата с увреждания и на хора с увреждания, което е наш обществен дълг. Ние се занимаваме с това как да изведем деца от домове, от сърпиталища, а не мислим за тези хиляди, десетки хиляди семейства, които отглеждат деца с увреждания или имат членове на семейството с увреждания. По време на инициативата аниматори се грижиха за доброто настроение на децата.